Патерински лайф, среднощно издание. Заедно сме с Калоян Паргов. Следиме резултатите. Господин Паргов, взимате ли София? Изправете се, софиянци, и те ще паднат. Има ли го това в играта? Това беше девиза тази седмица в подготовката за балотажа. Разбира се, нека да изчакам окончателните резултати, защото миналата неделя видяхме драстичните разминавания на екзит половете и на паралелното преброяване. Искате да кажете, че интригата се запазва до последния глас, искам да ви кажа, че с 20% водеше Терзиев миналата неделя, накрая се оказаха, че са 10%. Сега го така в различни екзит полове средно 5-6% води, да не се окаже Григорова накрая с 4% че печели Софи. Казвам го хипотетично, разбира се, защото има и това, но нека да видим паралелното преброяване на различните агенции, които тече в момента. Веднага искам да ви върна на темата, правим избори за София, нали? Защото се опитаха евроатлантическото мнозинство да вкарат темите, чие е Крим, Путин има ли влияние върху ваши партньори, които подкрепят Ваня Григорова. Знаете, става въпрос за русофилските партии. Тук се спрягат и Волен Сидеров, и Николай Малинов. Вижте, 30 години София, специално говорим за София, избори се правят последния начин. Дали 60-70 срещу БСП? Тоест, говорим в призмата дясно-ляво. Десните винаги са вкарвали темата антикомунизъм, държавна сигурност, но понеже този път не върви, тъй като Терзиев има такова потекло, вкараха тази тема, която е актуална в момента, Русия, Украина, евроатлантизъм, путинизъм и така нататък, за да могат да активират своите избиратели. Тъй като това е така изходна истина, азбучна истина в изборите в София, че обикновено като дойдат избори, почват скандали за паметника на съветската армия. Но поне се изтъркаха в последните 2-3 години тези скандали. Сега темата актуалната, Крим, Путин, евроатлантическо ориентация, антиевропа и така нататък. И те затова я вкараха, за да могат да стимулират своите избиратели да излезат. Ама нали не избираме позиция за ООН, за НАТО? Аз казвам каква е тактиката на опонента. И тя е добре забравена стара, просто смениха опорките от антикомунизъм и държавна сигурност, тъй като Терзиев все пак спада в тази категория. Преминахме към по-съвременната, актуалната антирусия. Мислите ли, че победителя на тези избори се казва Бойко Методиев Борисов? На тези избори, ако говорим за страната и гледаме картата, със сигурност ГЕРБ запазват, както виждам, свои позиции, но ГЕРБ и отстъпват. За София той се бил хванал на бас с Кирил Петков, Кирил да не издига друг... Не знам, да стане той кмет на София. Вижте, не искам да коментирам такива народни артисти, които днес казват едно, утре казват друго, които в общи линии гласува с разкопчани дюкяни и така нататък. Дайте да говорим нещо сериозно. Какво ще става от утре в София? Аз искрено се надявам, че така и се надявам, че екзит половете ще бъдат опровергани от паралелното преброяване, защото това е нещо, което чакаме в момента, за да можем окончателно да коментираме и да планираме София в следващите 4 години от утре. Да разбираме, че сте си взели пулка от предните 4 години, когато Мая Манолова с едни гласове от махалите всъщност загуби изборите. Вижте, на предните избори битката беше 2019 между статукво и промяна. И БСП София с кандидатурата на Мая Манолова така пукна черешовото топче на промяната, която тръгна. И знаете, че 2020 протестите, 2021, 2022 вече променената карта на България. Сега залогът на тези избори беше отново промяна, но промяна на промяната, защото очевидно, че тази промяна, която дойде в последните години, не се харесва на избирателите с политиката, която води. И Ваня Григорова беше точно олицетворение на това, на тази промяна, срещу сегашното статукво на промяната, което дойде със своите решения. И мога да кажа следното, че и 2019 и 2023 година БСП в София показа адекватно поведение,
за втори пореден път на балотаж, за втори пореден път с такава малка разлика, макар че нека да изчакаме да видим, да не стане обратното, нали? За първи път да имаме червен кмет на София. Христо Ботев или Васко от ТС? Ели за мама, ели за тати? Как си тръгва, нали? За мама. Това е нейна работа, с кого иска да говори. В крайна сметка кандидатурата е моя. Те го пратя да си гледаш. Което показва, че БСП в София има, е в кондиция, че има партия в София. Аз искам да благодаря на всички районни председатели. Искам да благодаря на ръководството на градската организация за проведената кампания, защото това е същия екип, който работеше и 2019 година. Така че този екип очевидно, че работи добре. Малко не ни достигна 2019, дано да не е и сега така. Сега, отидем обаче към реалната картина. Как ще управляват в столичния общински съвет, защото никой няма мнозинство. Борис Бонев, знаете го, спрягат го, надъхан, диша, иска да прави нещо, но пак ли ще се прегръща с ГЕРБ? Вижте, като гледаме разпределението в Общинския съвет, то така беше предния и досегашния мандат, който изтече вече, ясно е, че коалицията и търсенето на коалиционни взаимоотношения е в основата на управлението. Има различни варианти. Ако ПП е първа политическа сила, както показва изборите от миналата неделя, той може да направи коалиция с ГЕРБ по подобие на сглобката националната, за която всички говореха последния един месец, че това е най-вероятният вариант, но може да направи и коалиция с БСП, която също им дава мнозинство. 24 плюс 9, 32. Ще тръгнат ли на този вариант отново с БСП? Вижте, тези разговори те първа предстоят. Нека да изчакаме окончателните резултати, защото те предполагат и тези разговори. Mm-hmm. Разбира се, има и вариант всички срещу ПП, който не би се вярва да се случи. По-малко вероятен. Най-близките и най-простите варианти, защото в политиката простите неща работят много повече от сложните комбинации, са ПП с ГЕРБ или ПП с БСП. Понеже как ти нещо много важно, утрешния ден. Но разбира се, това трябва да мине и през решение политическо в градската организация от органа градския съвет по повод даване мандат на групата съветници и на ръководството на градската организация да води такива разговори, ако бъде поканено на такива разговори и съответно да формира решение, което е политическо решение, което не може да се вземе еднолично, а може да се вземе от градската организация, ръководния орган. След утрешния ден, ако Григорова стане кмет на София, тази нещата ще се преобърна, защото всъщност кмета ще търси и мнозинство. Ако утре усъмнеме с Ваня Григорова кмет на София, това означава, че БСП участва в управление и трябва да избере какъв тип коалиция участва. Защото няма как съставната част на кмета Григорова ще бъде БСП. Тоест ще останат още 22 общински съветци да бъдат търсени. И тогава най-простия вариант е ПП с БСП. ИТН, тази подкрепа, която ви дадох. ИТН също влизат. Така че може да се оформи много хубава коалиция, но нека да изчакам окончателните резултати, за да можем да говорим от каква изходна точка ще тръгваме в формирането на бъдещо мнозинство в общината. Искам да ви питам за ИТН, защото все пак Корнелия Нинова е да говори тази подкрепа. Успя ли да се отрази по някакъв начин на гласовете към вас? Те първа ще видим в паралелното преброяване извадката на разпределението на гласовете на другите партии и кандидати, които отпаднаха миналата неделя, към сегашните. Това, което знаем в момента по предварителни данни е, че болшинството от ГЕРБ са гласували за Ваня Григорова. По-малко, но също съществено от ГЕРБ са гласували за Терзиев. Възраждане приоритетно са подкрепили Ваня Григорова, много по-малко от Терзиев, което изненадващо как Възраждане гласуват за Терзиев при тази политика в парламента. Пълна енигма бяха Възраждане на този балотаж. Абсолютно. Разбираемо е, че Вили Лилков и неговите привърженци, партията Кот на Москов при Борисов, са при Терзиев, да. Но има и такива изненадващо и при Ваня Григорова.
По-важното е, че личността на Ваня Григорова събира съществена подкрепа и това е по-значителното при нея, за разлика от това, че личността на Терзиев не буди такава подкрепа. Там е по-скоро партийно, евроатлантически, десен ориентиран вот, а не заради личността на кандидата, така както е при Ваня Григорова. Питам ви за Възраждане случайно, защото казахте, украинското знаме няма да стои на столичния общински съвет на Московска 33. И тези хора, не знам вече какво искат. Ами, команда това, от някой или... Това вече трябва да го коментира самия Костадинов за собствения си електорат, които са посегнали към бюлетината на Васил Терзиев. Моля, обединени ли сте? Защото тук в София показахте на национално ниво предстои ли, защото те първо предстоят и сериозни разговори за лявото. Вижте, по-скоро първо предстоят анализи. Добре. Аз искам да поздравя и всички кметове, излъчени от БСП или подкрепени от БСП, които, повече от които вече е ясно, че са избрани в тези балотажи. Да поздравя Пенчо Милков, дано да не е единствения областен кмет, който е сигурно, че е избран, защото там екзит пола показва 30% разлика и там вече няма как паралелното да има някаква грешка, както считаме, че в София, както се получи миналия път. Очакваме новините от Шумен, от Силистра, от Разград. За съжаление, в Хасково не успя нашия кандидат. Но в средни общини, в необластни общини имаме попадения. Дупница отново има кмет. Имаме 71 кметове при 57 на предишните местни избори. Категорично повишаваме броя на кметовете си и сме втора политическа сила по брой кметове. При това печелим 4 областни града – Шумен, Разград, Русе и Силистра. Сме първи, имаме вече кметове там. Увеличаваме си броя на гласовете за общински съветници, т.е. партийния вод с около 50 000 гласа. За нас това е изключителен успех. Ние сме, не знам дали единствената или може би с ДПС, сме двете партии, които повишаваме на тези избори гласовете си и за партията, и като брой кметове в страната. Изчакваме София с нетърпение да видим тук какво ще стане, но като цяло това е състоянието за страната и позитивните резултати на БСП. Благодарим на всички, които ни подкрепиха. Поздравихте ли Ваня Григорова и какво бихте посъветвала за това, което и предстои, ако спечели? И направи хубава кампания, жива, истинска, в срещи с хората. Браво за тази кампания, изчакваме резултатите и тогава ще ви кажа. Госпожо Нинова, казвате, че вдигате резултата си, ама тази ниска избирателна активност всъщност не ви слага така и малко петно на вас, политиците, като цяло. Ниската избирателна активност е проблем на цялото ни общество, не само на политиците. И на вас, и на всички, които имаме отношение към политическите процеси в България, да върнем доверието на хората, който с каквото на своето място и със своите отговорности може. Ние в Народното събрание с законодателство, вие да ни помогнете с информационна кампания, всички, цялото общество има отговорност да повишим избирателната активност, защото тя предава легитимност на институциите. Колкото по-малко хора ни избират, толкова по-зле за институциите. Затова нека всички да направим необходимото, ще е добре за България това. Притеснявате ли се от политическите амбиции на Ваня Григоров? Не, не се притеснявам от това. Кюстендил Паунов след 4 мандата отстъпва на млад човек, който ще управлява общината и който Фа, също е подкрепен. Да, не го знах за Паунов. Обняната нас, който е подкрепен също от БСП за втория тур за балотажа. Брезово, в Пловдив област имаме значителен брой общини, в които печелим. Така че нека ще ги броим от след утрешния ден, като идеят окончателните резултати. Още един екипен. Добре, значи 72-ма ни стават кметовете, виждате, все още изчисляват колегите и събират. Това не е само успех на БСП. Това ще бъде успех за всички ни, ако наистина подредим държавата и се преборим с най-страшното, дълбоката държава, зад полицията и договорките зад завесите. Това не е предпор. Това е голяма политическа цел. Да стане така, както става в Перник с Станислав Владимиров, който много се хвали, че има подкрепа от Борисов и добре работи с него. Това може ли да стане в София до средата на седмицата? Или от някъде дойде сигнал, посолство ли, откъде ли? Това никога не може да стане в София, поради проста причина, че София не е Перник.
Така е, близо се, това второ, второ особеност е на София. София като община, като столица се различава от Перник със своите особености. Там ГЕРБ подкрепи още на първи тур кандидата Станислав Владимиров, който се яви от местна коалиция и формация. БСП, за съжаление, нямаше. Се раздели с Станислав Владимиров и той се раздели с БСП. Кандидата на БСП там има отчаиващо ниски и унизителни резултати, но това за Пернишката организация. По-скоро за Софийската организация ще бъде интересен анализа на тези гласуващи от ГЕРБ за Ваня Григорова, което не е само заради личността, а по-скоро като протест на участването в тази сглобка и не коалиция на тяхната партия, която те не приемат. Но това вече е сигнал и към самия Борисов, той да си го анализира. А тази победа, каквато идея, защото това, че Ваня Григорова беше на балотаж, победа, никой не я слагаше, обвиняват ви, че късно почнахте кампанията, Терзиев я почна още от август месец, края. И може би, ако и вие бяхте почнали от тогава, нещата да, защото Терзиев беше световно неизвестен и непопулярен, за разлика от Ваня Григорова, която в изследване, не веднъж съм го казал и публично, показа, че първо има не лош стартов рейтинг, и то е двуцифрен, второ не лоша подкрепа и след различни електорални групи, като ГЕРБ, ПП, Възраждане, ИТАНА, не само БСП, т.е. така речния пъстър профил, който вкарах тази седмица в обращение в различни медии. Да, пъстър профил, който очакваме да се прояви, той се проявява в балотажа, но разбира се не само заради личността на Григорова, но и заради, пак казах, битката като наказание към статуквото, което управлява в момента. Да, въпроса по различен начин. Вие ли ще носите негативите или БСП на национално ниво? Местните избори са отговорност на местните структури. Аз не веднъж съм го казвал. А националните избори на националното ръководство. Това помните тези при честите предсрочни парламентарни избори. Този ми спор с Корнелия Нинова, да, в която и обяснявах, че национални избори носи тя отговорност, за местите носи местните организации. Така че се надявам, че на местно ниво ще се направят нужните анализи. Те, между другото, вече са ясни и са готови. Аз читам, че тази кампания на самата Ваня Григорова е успешна. Тя е зареждаща. Дай Боже, паралелното преброяване да опровергае екзит половете. И разбира се, най-важното да се точим в следващата конструкция в Общинския съвет, което, разбира се, ще го направи градския така ръководен орган. Да. Вие не искате да коментирате артистите, ама с тях да завършим, ще видим кой ще загуби бутилката скъпо уиски, дали пък няма да отиде при Григорова, защото Борисов каза, че тя ще спечели, Кирил Петков каза, че Терзиев. Е, вижте, така или иначе, под натиск трябваше да се защити това правителство. Не го коментирам повече това. Истината е, че въпреки изявленията на изявленията на политическите лидери господин Патарински, виждаме, че хората си гласуват както си знаят. Включително и тези, които са партийно дисциплинирани. И това иска да ви питам финал наистина. Тая е ниска избирателна активност. Това е наистина унизително. Това е делегитимира всички институции, които минават през подобен тип избор. Дали е Народно събрание, дали е президент, дали е Европарламент, дали е местна власт. Това как се решава, господин Парго? Вие имате опит, бил сте моя опит показва следното нещо, че това е разговор, който трябва всички политически сили да го водят. Това е разговор, в който те трябва да променят менталитета си, начина на комуникация, включително начина на водене на дебати и дискусии, защото очевидно, че това само отблъсква избирателя, спада доверието, а оттам спада и нивото на така качеството на демокрацията, за която говорим. Добре, благодаря ви. И аз ви благодаря, успех. Утре ще видим, денят ще бъде по-мъдър. Кой ще е кмета на София, предстои от паралелното преброяване. Нощта ще е дълга, но да видим какво ще роди. Дайте по един палец. Това, нали знаете какво значи това? Да, това значи, е знака на БСП. Абонирайте се и за нашия канал.